Пика люк пипер или кайенски променя играта. Време е за нещо сладко. Ще направя чурос, един популярен испански десерт на основата на парено тесто. Ще го оформя с машината, но това след малко. Първо тестото. Това е приставка за сладки. Сваждам ги, за да не изгорят. Чашката отстрани, чурос с шоколадов сос и отстрани чаша портокалов сок.